Абе, Ренде, какво става? Цял ден ли ще ги чакам тия, бе? Ще дойдат, бе, сериозни си. Гледай да не ме изпържеш, защото после ще пържа аз. Знаеш как е в този бизнес. Кое не подаят? Те какво говорят тия? Мани ги тия шматки, нека си говорят. ولا شيء يحكي ولا يصير على كلام ماشي تمام؟ اسمع رجلي Питате стоката. къде е стоп? Yeah, come on, it's like that, y'all. Come on, it's like that, it's like that. Айде всички горе! Най-тозарските коли карат бизнесмените, най-красивите жени имат тарикатите. Най-тозарските коли карат бизнесмените, най-красивите жени имат тарикатите. Айде по-сериозно, брат ми, айде випче тарикат си, кой каквото да говори, като тебе няма тори. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. Щом ни кацна бети мацки, цяла нощ са без спирачки. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. И с парите, и жените, по-добри от най-добрите. Мерцедеси С-класи карат бизнесмените, с БМВ-та лъскави джиткат тарикатите. Мерцедеси С-класи карат бизнесмените, с БМВ-та лъскави джиткат тарикатите. Айде по-сериозно, брат ми, айде випче тарикат си, кой каквото да говори, като тебе няма тори. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. Щом ни кацна бети мацки, цяла нощ са без спирачки. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. И с парите, и жените, по-добри от най-добрите. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. Щом ни кацна бети мацки, цяла нощ са без спирачки. Шампиони, шампиони,